Здравейте, това е предаването Знание БГ, което днес се излъчва от студиото ни в Благоевград. Темите в предаването. Започва приемът на материали за участие в националните филологически четения за студенти и докторанти, които Югозападния университет в Благоевград организира за 15-ти път. За четенията ще разговаряме в студиото с декана на филологическия факултет, професор Магдалена Панайотова. Ще ви покажем и една интересна експозиция в Ковачевци, посветена на авиацията. Ще ви срещнем също с преподавателката по български език и литература от Петричката профилирана гимназия Пейо Яворов Здравка Трайкова и с нейни ученици, за да ни разкажат повече за изложбата, която са подготвили за насърчаване на четенето, както и за други техни инициативи. За поредна година филологическият факултет на Югозападния университет Неофит Рилски организира национални филологически четения за студенти и докторанти. Тази годишното издание ще се проведе онлайн през месец май. Още за форума ще научим сега от професор Панайотова, която е декан на филологическия факултет. Здравейте! Здравейте! Да започнем с това, каква е целта на този научен форум? Този научен форум, както споменахте, се провежда без прекъсване, държа да кажа, 15 поредни години. Акцентирах върху това, защото много университети правят форуми за докторанти, но обикновено това е спорадично. Мога да кажа, например, че Великотърновски университет прави за 10-та поредна година един университет, който никак не е по-малък, да кажем, от Югозападния. Но от 2006 година насам ние не сме прекъсвали традицията, каквото и да се случи. И това е изключително важно. Защо е важно да има форуми за студенти и докторанти? Преди всичко, студентите са нашето бъдеще. И всъщност, когато оценяват един университет, го оценяват преди всичко по реализацията на неговите студенти и докторанти, по научната му продукция. А ние даваме възможност на нашите студенти и докторанти още в първите години на обучението да си пробват, така да се каже, крилата, да се опитат да направят първата си публикация, защото извън това, че ние правим конференция, докладите от конференцията, които се рецензират, след това публикуваме в сборник и така до следващата конференция ние вече имаме издаден сборник от предходната конференция. Виждаме кадри от минали години от издания на четенията. Кажете ни, кой може да участва всъщност в тези четения и с какви разработки могат да участват желаещите? Първото нещо, което искам да кажа, е, че ние наричаме четенията национални, но всъщност през всичките тези години в тях са участвали студенти и от други държави, например от Чехия, Германия, Албания, Китай, Русия, Украина. И освен всичко друго и самото жури не е само национално, е международно. Например, тази година ще участват двама колеги. Единия от университета в Бърно, а другия от университета в Тирана. Така че журито е, казваме, национално, но има и международно участие. А могат да участват всички студенти, не само, разбира се, на Югозападния университет, а от всички български и чуждестранни висши училища, където се разработват филологически теми и се изучават филологически дисциплини. В рамките на нашата конференция ние разделяме две секции. Едната секция е езиковедска, другата е литературоведска, като могат да участват и студенти, които пишат на журналистическа тема, тъй като имаме и такава магистърска програма. Националното жури класира докладите в тези две секции поне по три награди. Също така важно е, може би, че освен поощрението извън публикацията, ние даваме и парични награди на студентите. Държа да кажа, че журито не получава заплащане. Заплащането е само за студентите и то на отличените доклади. А до кога е крайният срок за изпращане на докладите? Написали сме 2 май на сайта на университета и на филологическия факултет, но и на 5 да изпратят студентите заявка, няма да ги върнем. Малко по-рано е даден срока, защото ако е виртуално участието, както ще бъде, всички подали заявка ще получат линк за достъп. Пределно проста линка, нищо сложно няма. Просто трябва само да напишат името си, за да могат после да получат и указания за участие.
А до сега през тези години традиционно голям ли беше интерес към тези форуми? Вие сте ни донесли сборници с материали от миналите години. Разбира се, мога да кажа, че ето в този последния сборник Червения, 14-ти национални филологически четения, са публикувани 30 доклади, участвали са много повече студенти, но все пак ние селектираме тези, които имат съответните научни качества. Между 40 и 120 са били участниците през годините, така че голям интерес има. Да. Така, сега можем да кажем за желаящите, че на страницата на интернет, страницата на Югозападния университет могат да намерят повече информация за това, което ги интересува и което е свързано с националните четения. В края на нашия разговор искам да засегнем още една тема. Тази година се навършват всъщност 30 години от създаването на филологическия факултет. Как ще отбележите годишнината? По традиция ние организираме най-малко по две международни конференции годишно. Тази година също, извън студентските четения, сме предвидили още две събития. Едното, по-голямото събитие, за което сега ще спомена, ще бъде през октомври. Това е юбилейната конференция на университета, на факултета, извинете. В нея са дали заявка около 200 души от 11 държави до момента. Потвърдили са с точни заглавия на доклади и така нататък. Тоест, очакваме Югозападния университет и филологическия факултет за поредна година да се превърне в един инкубатор на духовност, инкубатор на идеи и да се надяваме, че до есента ще може да го проведем форума не електронно, а на живо, защото общуването на живо е нещо съвсем различно. Само да спомена, че в последната година филологическия факултет получи най-високата досега акредитация и това е благодарение на всичките научни усилия, които правим. Благодаря ви за участието в нашето предаване. Ние ще проследим и самите национални четения. Сега продължаваме нататък. Дом на авиацията и космонавтиката отваря врати в пернишкото село Ковачевци. Експозицията е подредена в местния етнографски комплекс и е наречена Четирима братя, едно небе. Тя е посветена на дългогодишния пилот от Ковачевци Карамфил Стаменков и на неговите трима братя, които също са били летци. Изложбата първоначално се е помещавала в дома на Карамфил Стаменков в село Ковачевци. Той е събирал колекцията дълги години. След като си отива от този свят, от общината решават да преместят експозицията в част от залите на етнографския комплекс, за да бъде запазена. Те са 7 деца, от тях 4 братя и 4-мата са военни летци. След това работят в българската авиация, работят в авиацията към селското стопанство. Те имат към 58 000 летателни часа, общо 4-мата братя. Също така 3600 бойни дежурства са дали за опазване на родното небе. В изложбата има фотографии на космонавтите, летели в космоса до 2012 година. Показани са мостри от космически храни, летателният костюм на Карамфил Стаменков и много други експонати, сред които и броеве от издавания от него стен вестник Илюшин, посветен на авиацията. Тук в тази зала може да се видят всички самолети, които са произведени в света. От първия самолет до съвременните модерни макети. За всеки самолет си има своята история и макетче. Също така снимки на семейството на Бай Карамфил, книгата, която е издадена в негова чест, Четирима братя, едно небе, и така сме го кръстили нашия музей. На глобус са отбелязани местата, които Стаменков е посетил в света като пилот от гражданската авиация с самолет Ту-154. До къщата на авиатора в началото на селото се извисява и самолет МиГ-17, с който дълги години той е летял. Винаги питат какво общо има Ковачевци с авиацията. Имаме 4 бойни другари, които са защитавали небето и в чест на него в паметника. До неговата къща фактически сложихме този самолет. От 2005 година лично генерал Михов го откри. С негово съдействие беше сложен. И сега една атракция, защото доста хора минават и винаги спират да се снимат до МиГ-17.
Самолетът е дарен на община Ковачевци от Министерството на отбраната. Бившият началник на генералния щаб генерал Михо Михов, допринесъл за даряването на изтребителя, е ученик на Карамфил Стаменков, който е обучил десетки летци във военната и гражданска авиация. Сега ще говорим за образователните инициативи на ученици от Петричката профилирана гимназия Пейо Яворов и тяхната преподавателка по български език и литература Здравка Трайкова. Добре дошли в студиото ни. Имате Здравейте, страхотно много инициативи. Имате, госпожо Трайкова, да започнем с идеята ви за насърчаване на четенето. Как се роди тази идея? Първо бих искала да ви благодаря за вниманието към нашата училищна дейност и за поканата днес да бъдем ваши гости. Всяка година с колегите по български език и литература организираме различни инициативи, свързани с Националната седмица на четенето за насърчаването на грамотността. Тази година с учениците, които дойдоха миналата година при нас, решихме да направим нещо по-различно, ново, интригуващо за тях, за да съчетаем образователния момент, да насочим вниманието на децата към четенето и към стойността на книгите и в същото време да бъде едно неповторимо преживяване за тях, за да може училищната среда да бъде позитивна, вдъхновяваща и да насърчава ангажираността с всяка една идея. И затова решихме да направим изложба. Първо я реализирахме в онлайн вариант, тъй като преминахме към дистанционна форма на обучение, но предстои сега като част от програмата за патронния празник на училището да я реализираме и като постерна изложба, която искаме да бъде целогодишно експонирана в училище и да вдъхновява към красота, добро, радост и най-вече общуване с книгите, но и общуване между нас самите. Добре, сега към момичетата. Кажете ми, вие участвахте в фотосесията? Чувството беше невероятно. Ние заздравихме своето приятелство, като знаем, че насърчаваме четенето и за целия клас беше просто една приказка да се въплатим в образа на много герои. И сме много радостни от факта, че имахме тази възможност. Мария, ти какво ще добавиш? Беше много интересно, че всеки от нас влизаше в дадена роля. Всеки от нас беше облечен по специален начин, имаше специално кътче, на което можеше да се снима и му се отделяше внимание. Добре, аз ви предлагам сега да видим един репортаж, който подготвихме за фотоизложбата. Фотосесията наистина е много интересна. Да видим. Един по-различен начин са избрали момичета от 9-ти клас от хуманитарния профил на Петричката профилирана гимназия, за да провокират интерес към четенето. Красива фотосесия с разнообразни по съдържание книги. Първо осъществихме нашата идея за изложба чрез онлайн изложба, която пък предстои да превърнем в постерна изложба по случай патронния празник на училището ни. А самата идея дойде от факта, че технологиите в днешно време изместват много хартиените сборници и искаме да вдъхновим по-малки, по-голями ученици, хора, възрастни, да четат повече книги, да се развиват чрез тях. Изложбата също така има и емоционална част. Това беше едно различно преживяване. Ние преобразени като приказни герои с приятна атмосфера искахме да покажем по по-различен начин четенето на книги. Така децата по-лесно възприемат самото четене, имат мотивация за учене, усета към книгите и идват с желание на училище. Изложбата е наречена Страниците на душата. Защото всъщност всеки един човек е отделна книга, която чака да бъде опозната и да бъде разлистена по най-хубавият начин за него. Учениците са успели бързо да организират фотосесията, след което са подготвили текстове послания към всеки от фотосите. Чрез тази изложба ние всъщност искаме да покажем колко е красив света на книгите, как от един малък детайл на самата книга можем да направим много повече, да покажем много повече на малките деца и по този начин да покажем, че каквото искаш да направиш, не трябва да се отказваш от него и че детското в теб никога не трябва да изгаря. Сега, момичета, отново към вас. Смятате ли, че с инициативи като тази могат да се провокират учениците да четат повече?
Разбира се, това е един невероятен начин, по който можем да даваме пример дори на по-малките, както и на децата на нашата възраст. Ние сме много благодарни, че можем да се изразяваме в такива различни сфери. Живеем в такова време, в което новите и необикновените неща са много интересни и потикват младото поколение да се развиват. Добре, отново към вашия преподавател. Сега, това е наистина една страхотна инициатива. Аз съм много впечатлен от нея, но вие работите, както казахме в началото на предаването, и по много други инициативи. Сте ги обединили под мотото «Позитивно образование, учене чрез преживяване». Защо учене чрез преживяване? С какво помагат на децата тези инициативи? Всички инициативи в различни области насочени като изява и на талантите, и на социалните умения, и на умението едно дете да се изразява, да работи с информация, да изяви своя гледна точка, са не само една възможност по-леко да протича образователния процес, но това са инициативи, които създават много хубава, вълнуваща, приятна, радостна атмосфера в училище. През годините съм се уверила, че когато има такъв допълнителен живот в една училищна сграда, тогава образователната работа също върви по-леко и по-приятно. Освен това, научното знание, което ние преподаваме, задължително вече трябва да бъде обогатено с много нови съвременни умения, от които децата имат нужда. Така разнообразяваме и самия живот, и самите деца споделят, и по-големи ученици, че когато нещо е преживяно на място, което се изучава, ако може да се види, да се почувства, на място да се почерпи от атмосферата или споделен опит с други връстници, знанието остава по-трайно, то се осмисля, преживява се и изличаш мъдростта, от която имаш нужда. Затова решихме училищния ни проект да бъде под тази обща тема «Позитивно образование, учене чрез преживяване» и се стараем всяка една идея, всяка една инициатива да свържем с конкретно преживяване извън училище, извън града. Имаме доста такива преживявания, защото това е обогатяване, приятелство, общуване и опит за всички. Добре, отново към Габриела и Мария. Кажете ми вашата гледна точка. А вие как смятате, с какво за вас са полезни тези инициативи? Сигурно така прекарваме много повече време заедно, а особено в тези времена, в които нямаме тази възможност, е нещо много ценно, което трябва да го запазим. Всичко е много по-забавно и много по-интересно, когато го видиш наживо и го преживееш и го усетиш. Добре, да видим сега какво мислят и други ваши съученици за идеите, с които се занимавате и по които работите в извънкласните форми на обучение. Сборник, който ще включва всички материали, които са класирани в национални журналистически конкурси на ученици от профилираната гимназия Пейо Яворов в Петрич, подготви учебното заведение. Този сборник ще бъде изцяло ученическо издание, което е голяма част за нас, защото не много ученици имат такава възможност. С издаването на сборника ще се запази труда на учениците, издали журналистически творби. Полезно е такова издание, защото ни запознава с личности, които са допринесли за запазването и съхраняването на местната история и култура. Също така обогатява нашата способност да откриваме информация и ни дава шанса да се срещнем с такива хора. Атанасия е сред учениците, които проявяват интерес към журналистиката. Тя имаше възможност също да зададе въпроси на нашия екип. За коя сфера най-много обичате да взимате материали? На мен ми е интересно да правя всякакви телевизионни материали. Едно време, като започнах в телевизията, това беше преди 27-8 години, най-много обичах да правя новини. Може би ми било по-интересно да водя предаване, в което да каня гости, които са направили впечатление с нещо, което те са направили. Учениците работят и по други инициативи, обединени от темата «Учене чрез преживяване». С някои от тях продължават започнатото от предишни випуски, проучвайки живота и делото на патрона на гимназията Пейо Яворов. Ще продължаваме да организираме литературни експедиции, исторически, литературно-исторически изследвания и ще продължим изследването на предния випуск. Те са изследвали маршрута до село Голишево, а нашата идея е да проследим маршрута на четата на Пейо Яворов до Кавала и ще поканим ученици от други училища с името на нашия патрон. Имаме за цел да се срещаме с поети и културни личности, които ще бъдат излъчвани онлайн
Имаме намерение и да създадем като училищна телевизия, който ще съдържа репортажи, интервюта с поетите и личностите. Всичко това ще обединяваме в добрия пример и добрата новина за малките деца, да ги вдъхновяваме. Децата участват с стихотворения, разкази и есета и в литературни конкурси. Те дават възможност на нас, учениците, да развиваме собственото ни мислене нестандартно и по различен начин и умението да се изразяваме писмено по-добре нашите чувства и мисли. Имат за цел да мотивират учениците да се образоват и да се развиват в сферата, в която се занимават. Също да обогатяват речника си. Всичкото това, което правят нашите ученици с помощта, разбира се, на колегите, може само да ме радва. Какво мисля? Ами подкрепям ги. Във всяко едно отношение, във всяка една извънкласна инициатива, винаги съм... Заедно вървиме с колегите и в хуманитарните области, в природно-математическите също имаме такива извънкласни мероприятия. В спортните дейности също имаме. Подкрепяме се изцяло и съм за всички тези инициативи от страна на децата. Една от последните инициативи на учениците и на класните им ръководители е да засадим дърво. Преди седмица един от 12-те класове символично е засадил 12 дръвчета в училищния парк. Чухме за още много интересни и различни идеи. Госпожо Трайкова, вие продължавате да проучвате с учениците живота и делото на Пейо Яворов, който е патрон на вашата гимназия. Кажете ни малко повече за тази дигитална карта, която предстои да направите. Учениците, които сега се обучават при нас и с тях имаме намерение да осъществим една нова и различна идея, е продължение на това, което постигнахме с предишния випуск. С тях успяхме да допринесем много за популяризирането на маршрута по стъпките на четата на Пейо Яворов до село Голешево. Сега намеренията са ни да модернизираме това, да визуализираме тази идея и затова имаме желание с подкрепата на колегите по информационни технологии и на учениците в паралелките с този профил да създадем виртуална карта на този маршрут и да разширим нашата изследователска дейност до град Кавала. Дано да успеем да реализираме още един родолюбив филм в партньорство с други ученици. Това е намерението ни, защото искаме това, което досега успяхме да открием и да създадем като литературно и историческо изследване, да успеем сега да модернизираме, тъй като времето изисква технологиите все повече да се включват в обучението. Това дава и различен поглед. Искаме всички тези стъпки, които надявам се да имаме физическа възможност да осъществим, да унагледим, за да може и други ученици да бъдат съпричастни с нашата дейност. Това обогатява, създава една много широка култура. Всичко, което сме планирали да направим, води към една единствена цел. Децата учат, стараят се, много добре се справят в училище, работим с прекрасни ученици. Искаме да им даваме възможност да се развиват и като личности, да формират мнение, отношение, да могат да общуват, да знаят как да се държат, да боравят с цялата тази информация, с която сега ежедневно виртуалното пространство ги залива. И затова търсим различни възможности и в областта на литературата, и в областта на историята, на краеведските изследвания. Това са нашите интереси. Чухме, че подготвяте и сборник с журналистически материали. Няколко думи за него. Това е желание, което се породи още преди 4 години, когато започнахме да подготвим интервюта с випуска. Много се радвам, че сега учениците продължават с отворено сърце, с изключително голям ентусиазъм, желание и с качество, защото са много способни деца тази идея. 4 години разработвахме различни журналистически материали, интервюта, очерци имаме, репортажи. Сега с тях продължаваме в областта на интервютата, защото издирваме интересни личности от града и от общината, които са свързани с съхраняване на местните традиции, култура и история. И наистина, благодарение на съдействието на хора от обществеността, сме откривали толкова интересни исторически факти, които ние имахме възможности и удоволствието да превърнем в неповторими запомнящи се разговори. Децата включват ли се с интерес в тези много, начинания? Много, да. Те двете са с класирани интервюта от последните журналистически конкурси. Всички проявяват много голямо желание, защото това е възможност те самите и да общуват и оценяват предимството на
тези нови умения, които само в такава среда могат да се формират. И сега вече, след като сме накрая в осъществяването на тази идея за сборника, мога да кажа, че това е един много дълъг, ползотворен, но изключително удовлетворяващ труд, тъй като е престижно за самото училище да има издание с материали, подготвени от учениците. Така ще запазим труда и на предишния випуск, ще вдъхновим и следващите. Ние продължаваме да изследваме историята на нашия край и да се срещаме с много интересни личности, за които дори самите съграждани не знаят, че са свързани по толкова оригинален начин с историята на града и общината. Добре, сега отново към Габриела и Мария. За литературните конкурси искам с вас да си говорим, защото разбрах, че вие имате така завоювани отличия. Какво обичате да пишете най-много и с какви творби участвате в тези конкурси? Габриела? В зависимост от самия конкурс участваме с различни творби, като сме участвали с стихотворения, с приказки, както и с журналистически материали. И сме много доволни от това, че можем да се възползваме от тези конкурси и да показваме своите знания и умения. Мария, ти какво обичаш да пишеш? За какво обичаш да пишеш най-много и какви произведения? Аз пиша най-често есета, също така имам интервюта. Едно от най-важните качества, които човек трябва да притежава, е умението да се изразява добре. И чрез писането ние го развиваме. Аз придобивам много опит, самоувереност, духовно извисяване, които ми помагат в различни ситуации. Добре, и в края на нашия разговор не мога да не ви попитам за телевизионния кът, който подготвяте. Кога предстои да бъде открит той? Какво ще представлява? Идеята ни е да обособим кът в училище, който ще има специален декор, на който ще бъде изписана училищна телевизия, за да имаме възможност в ежедневната образователна среда да издирваме добрия пример, добрите новини. Вниманието искаме да бъде насочено към успехите, постиженията, изявите във всички области на нашите ученици. Имаме намерение да бъде част от инициативите по посветени на патронния празник, дано дистанционното обучение не ни затрудни с осъществяването, тъй като от разстояние е по-трудно да се организира всяка една инициатива. Това ще бъде една възможност за по-вълнуващ, по-богат, по-интересен училищен живот, а и самите ученици да научават за постиженията на своите съученици и по този начин да насърчаваме още едно много важно качество – способността им да се радват за чуждия успех. Той да ги мотивира, той да ги насърчава и да могат да откриват всяко добро нещо, което заслужава да бъде похвалено, да бъде забелязано. Добре, аз много ви благодаря за участието ви в нашето предаване. Надявам се да ни поканите за откриването на телевизионния кът. Ще дойдем с удоволствие в гимназията ви. С това се разделяме. Останете с програмата на БНТ.